2005 година. Ох, чакай, че Вихра ме връща, скъпи дала зрители, съм чакайте много Гала. Назад. Да, защото се оказва, че май всички трябва да се върнем много всички назад. Всички трябва да се да. Върнем. Да, мили хора, днес е Благовещение, честит празник на всички. Много е хубав този празник, но имаме и друго важно събитие, астрологично на небето, а именно днес е лунното кармично затъмнение. Защо затъмнение? Защото, защо кармично всъщност? Защото кармичният възел е в съвпад с пълнолунието. Всъщност тези новолуния и пълнолуния са нормални лунаци, но в голяма близост с северния и южния кармичен възел. Това в момента е с южния кармичен възел. То се случи днес в 9 часа сутринта на 5-я градус в знака на Везните. Важно е всички хора, които имат някакви лични планети и важни точки за вас ще бъде най-значимо. Разбира се, за всички хора ще бъде много значимо, защото всъщност навлизаме в един период, така наречения период на коридора на затъмненията, който ще продължи до слънчевото затъмнение на 8 април. Това е един много важен момент, кармичен, в който нещата, които се случват в този период, те няма да са под наша власт. Тоест, ситуации, в които наистина нямаме контрол над тях, но всъщност наблюдавайте какво се случва. Не инициирайте нещата. Просто ги наблюдавайте. Тъй като това е един момент, в който ние ще нещата, които вземем като решение, стъпките, които предприемем, те ще бъдат много трайни във времето и не е сигурно дали ще можем да ги променим изобщо. Така че наистина наблюдавайте нещата, наблюдавайте процесите, наблюдавайте всичко случващо се около вас. Кой влиза? Кой излиза от живота ви? Защото това затъмнение се случва в знака на Везните. Везните са знак свързан с партньорствата, свързан с отношенията. Тук ще имаме важни и съдбовни неща, които ще бъдат свързани именно с това. Пак казвам, не е задължително да се само раздели, нали, хората веднага започват да си мислят най-лошите неща. Може наистина в живота ви да влезе човек, който е изключително важен. Той не, може да не ви е интимен партньор или да срещнете любовта, може да срещнете духовния си учител, може да срещнете човек, с който ще работите изключително добре, ще се развиете във вашата професионална област. Най-различни са, разбира се. Точно така. Това, което бях дала като задача на Гала, е да си спомни 2005 година как нещо значимо в живота. И защото сме имали 2005, такова... Колеги, да, октомври месец. Октомври при това, ама ти вече прекаляваш. На 3 октомври. Не. Не фиксираме точната дата. Както и сега 2005 година. 2005 година, добре. Ако можеш да си спомниш нещо, което е значимо в... разбира се, няма да се случат същите неща, но ще се случат неща в този, в този контекст горе-долу. Разбира се, може нищо да не ви се случило в октомври месец, но всъщност те затъмненията ще се проявяват месеци, може месец преди това, месеци преди това и 6 месеца до една година по-късно могат да се получат тези проявления. Така че може да се замислите и да си спомните. Аз, например, веднага мога да ти кажа какво ми се случило, за да обясня горе-долу на хората. 2005 година аз си родих детето, тя беше на 2 месеца. Тоест, детето ми влиза в моя дом, идва в живота ми и така. Сега, 18 години по-късно, моето дете заминава като студент в чужбина. Тоест, той излиза от дома. Е, добре, нали същото ще се повтори? Ти сега това е свързано по същата тема. Детето. Това казах. Може да не са същите ситуации, абсолютно същите, но темата в моя живот е детето. Единия път влиза, другия път излиза символично, да. Нали, от живот. Така че в този контекст може да разгледате и вашите неща. Обаче, вижте сега. Тъй като, както казах, затъмнението случва знак на Везните. Управител на Везните е Венера. Малката благодетелка в астрологията. Тя се намира в Риби, в знака на своята екзалтация. Тоест, тя е изключително силна там и прави прекрасен хармоничен аспект към Юпитер, големия благодетел в астрологията. Искам да кажа с това, че всички събития, които се случват, все пак ще бъдат под благословията на тези големи благодетели. Така че аз смятам, че нещата ще се случват много хармонично, с така положителен знак за всички нас, така че не бива да се страхувате. Важно е наистина да се да помните, че нещата, които вземете като решение, ще бъдат доста така трайни. Пълнолунията осветяват някакви процеси, така че в момента не е време за старт на такива, а да преминете на някакво следващо ниво. Също така, пълнолунието или затъмнението прави един хармоничен аспект с Плутон,
Плутон е планета, свързана с трансформациите. Ние, много хора се страхуват от Плутон, именно заради тази промяна. Този аспект ще помогне на много хора да преодолеят някои травми или да вземат решения, които до момента не са можели да намерят решение и да ги вземат, не са имали тази стабилна позиция, но сега просто обстоятелствата ще ги накарат да вземат тези решения най-накрая. Добре, обаче, айде да излизаме, защото цяла седмица ни чака. Цяла седмица ни чака. Искам да ти кажа, Гала, че с това начало, с този понеделник, самата седмица, мили хора, просто тя ще бъде като един пролетен пове и сравнение с понеделника. Във вторник нямаме нещо, което е значително толкова важно, но пък мисля, че понеделника ще ни държи още дълго време. В сряда Луната влиза в знака на Скорпиона и тук продължаваме с трансформационните процеси. Разбира се, когато влиза в знака на Скорпиона, винаги ни прави по-емоционални, по-чувствителни. Ще бъдем като попивателни за емоциите на хората. Внимавайте с какви хора се обграждате. Много ни помага Скорпиона за освобождаване от неработещи модели в живота ни. Наистина, много тази седмица е изключително трансформационна. Много са силни трансформационните процеси. Още повече, че в сряда имаме намесени Плутон, който, както сме говорили, надушва гнилостните процеси и изтрива всичко, което е ненужно в живота ни. В четвъртък Венера прави един хубав хармоничен аспект с Уран. Желанието ни за свобода, за разчупване на статуквото, знаете, Уран, бунтария, говорили сме много пъти, прекрасната планета на бунта, на революциите, на това да ни изкарва от тази летаргия, в която много хора могат да са потънали и в взаимоотношенията си включително, защото пък Венера е планета, свързана с взаимоотношенията. Може в живота ви да влезнат много интересни хора. Покрай Уран наистина влизат толкова любопитни, но внимавайте, не стартирайте нови връзки, тъй като Уран не е планета, която дава стабилност. Ако искате стабилни връзки, на Уран категорично не. Вълнуващи случвания ще има за Телците, за Рибите, за Козирозите и за Раците. Петък ще ни е най-хармонично. Слава Богу, така някакси глътка въздух ще поемем след така по-напрегнатото. Защото пълнолунието, то се усеща повече на вътрешно ниво. Отвътре излизат, започват да излизат процесите. Естествено, те в един момент се проявяват и на външен план няма как. В петък Луната прави хармонични аспекти с Венера и с Нептун. Повече хармония, повече буквално глътка въздух, баланс в отношенията. Ако има някакви проблеми в тях, може в петък да използвате деня, за да си ги хармонизирате. А когато Луната при вечер направи хармоничен аспект с Нептун, тогава отдайте се на някакви духовни практики, на йога или просто се насладете на някое изкуство. Без значение, Нептун безкрайно много подкрепя това и ще се чувствате наистина страшно заредени и ще изчистите цялото напрежение, натрупано от тези интензивни енергии през цялата седмица. В събота ще бъде малко напрегнато в интерес на истината, обаче виж сега, тя Луната влиза най-напред в знака на Стрелеца. И Стрелеца толкова оптимизъм винаги ни носи и желание, Гала, да опознаваме нови светове и много хора ще имат изключителното желание да пътуват. И то вече виждате какво е времето, всички имаме това желание, но Луната ще направи напрегнат аспект с Марс. Пазете се от агресия. От всякакъв тип агресия. Може много хора да бъдат така доста нетърпеливи, да се въвличат в конфликти, в спорове. Пребройте до 10, преди да направите или кажете каквото трябва. Малко е трудно с Марс да преброи до 10, до 3 му е максимума, но все пак. Особено внимателни да са подвижните знаци, близнаците, девите, рибите и стрелците. След обед вече нещата ще се поуспокоят, защото Слънцето и Луната ще направят хармоничен аспект, което всъщност е баланс между разума и чувствата. Неделя. Спокойно, лежерно, ще сме си хубаво настроени, оптимистично покрай Стрелеца, авантюристично също така. Може да направите нещо по-штуро, по-лудо, Стрелеца подкрепя това нещо, подходящи дания за пътувания и да си прекарате споделено време с приятели. И сега за всяка една зодия, защото е много интересно, разгледала съм я с оглед на затъмнението, което се случва. Овни. Темата за партньорствата ще е водеща за вас през тази седмица. Особено отношения в различни сфери от живота ви могат да преминат на друго ниво и да достигнат до своя финал. Дали това ще е в личната или деловата ви сфера, зависи от контекста на живота ви. Телци, за вас е подходящ момент, в който да промените част от ежедневните си навици, които допълнително повишават стреса в живота ви и вредят на здравето ви. Време е да пренаредите приоритетите си и да подарите повече свободно време, в което да се възстановявате. Близнаци,
си при някои представители акцентът ще е върху любовния живот. Това е кармично време, в което не е изключено да срещнете наистина човек, който очаквате от дълго време. За други представители, затъмнението тази седмица може да донесе хубави ситуации, които са свързани с техните деца, а също така при някой е възможна новина за бременност, дай Боже, ако очаквате. Раци, на фокус ще е дома ви, родителите, семейството. Не е изключено да ви някои представители да вземат решение да сменят дома си, да направят релокация. Момент е също така добър за закупуване на жилище или някаква недвижимост в най-общ план. Лъвове, това ще е силно динамична седмица от към контакти, преговори и разговори. Много е вероятно да финализирате сделки, които се проточват дълго и да подпишете отдавна очакван договор. Деви, много искам важно да слушате. Деви, слушай. Деви, при много представители на знака може да има промяна в личните финанси. Много е важно каква е вашата вътрешна самооценка за вас самите. Защото това е от съществено значение. Как всъщност ви оценяват и околните, а това, колкото и да не ви се вярва, има много пряко отношение в финансов план. За това помислете вие как се оценявате. И ако не сте доволни от отговора, то работете върху повишаване на вашата лична самооценка. Везни, това е много важна седмица за вас, защото затъмнението се случва в вашия знак, в вашия първи дом. Помислете в посоката, в която се движите, доволни ли сте от пътя, който сте изминали до момента. Може някои представители да имат желание за промяна на външния вид, но не е сега най-подходящия момент. Оставете го за по-нататък. Скорпиони, може някои тайни да излезнат наяве в живота ви и да ви дадат нова посока. Може да усетите нужда от изолация и усамотение. Подарете си това време със себе си, за да чуете правилно съветите на вашата интуиция. Стрелци, твърде вероятно е да има промени във вашето обкръжение и в приятелската ви среда. Някои от тях ще напуснат живота ви, но нови хора могат да влезнат в него. Не е изключено да изиграят много важна и съществена роля в по-нататъчното ви развитие. Никак не е изключено да срещнете по време на тези затъмнения и духовния си учител. Козирози, при вас е важен момент за кариерно развитие. Боже, кога ли не е за вас за кариерно развитие? Затъмненията, те са милите, винаги да. Ще си дадете сметка къде точно се намирате, удовлетворява ли ви това и готови ли сте за промяна. Не забравяйте, че решенията и действията ни в този период са с дългосрочно значение. Водолей, ако се занимавате с документи, свързани с пътуване и пребиваване в чужбина, то сега е момента, в който най-накрая може да ги получите. Всякакви въпроси, свързани с чужбина, ще ви вълнуват. При едни може да е планиране на ваканция, а други – трайна емиграция. Риби, мили рибки, може да има промяна в финансите на вашия партньор, което да засегне и вас пряко. Някои представители могат да погасят кредит. Трябва да е лоша, не може ли добра промяна? Ама защо няма да е лоша? Как да е лоша промяната? И как ще ни засегне, ако е добра промяна? И то може да ни засегне в положителна посока. Пак ще сме засегнати, ама положителна. Ние думата, като чуем думата засегнати, усещаме, че някакси ни рефлектира с отрицателен знак. Всички такива неща, и предизвикателства, не обичаш промените, а те са много хубави, те са обновяващи. Така, да, не освен това Уран на Водолея, той иска промяна през цялото време, Гала. Да, да. И знаеш ли, ти имаш... Уран, не, ти според мен обичаш промените. Ти дори визуално така се промениш, това страшно много ти отива. А ти имаш Уран на асцендента, между другото, обърнах внимание на това, че си Водолей, Уран на асцендента. И знаеш ли, Уран, между другото, и в соларните години, когато го имаме на асцендента, а пък представи си, нали, когато го имаш и натално, родена си, така, Уран подмладява хората. Много да ги държи. Браво, Уран, е много симпатичен. Да. Това е прекрасна планета, така че ти наистина си го носиш в себе си това нещо. И този хамелеон... Кое е? Уран, в никакъв случай не е ограничаваш. Това е една прекрасна планета, която... Значи го бъркам с тъпия Сатурн, добре. Бъркаш го с Сатурн. Забележи само Сатурн, защо е планета на ограниченията. Единствената планета, която има пръстен, т.е. това е... Заговорихме за Сатурн. Да, и почнаха да... Почнаха да рушат.